Добър вечер, дами и господа. Отново нашата група ще ви прожектира филма за Кака Ленче и нейното посещение в Рио Правец. Значи, днеска е март месец, 29 март. В момента виждате тоалетната. Да. Това е антрето. Това тук е холчето, в което се е настанена Кака Ленче от Енина Казанлъшко. Огромна тераса. Гледката от прозореца. Гледката е уникална, драги зрители. Телевизора и тук се вижда Бачо и Милен, който е оператора. Ето е звездата на нашия отбор. Известната Кака Ленче. Здравей, Како Ленче, здравей! Здрасти, бате. Виж какво е хубаво на вас. Какво ще кажеш на нашите другари от Енина? Здравейте. Здравейте, ето. Снимай. Той е филмче. Вижда се магистралата. А това е Кака ви Ленче. Сега ще ви заведе към банята. Но да, беше туалет. Тук ще спи. Виж какво е това. Виж как висят от тавана и тук лампите. Така е малко. Да. Сега, уважаеми хора, ще видите ваната с джакузи. Джакузи за двама. В него ще се настани Кака ви Ленче. Не, снимайте, бате. Банята е доста голяма, в която е настанена вашата другарка Кака Ленче. Тя ви показва нещата. Виж колко проблемика са не дай. Кажи. Виж какво хубаво е, да. Това запръсна. Стига. Това да качиш. Еми, за сега това е. Беше ви много приятно. Довиждане. До нови срещи. Кажи им довиждане. Довиждане.